Здравей, България! Продължаваме с инцидент от вчера. Камион изблъска от пътя патрул на полицията. Шофьорът избяга. Инцидентът е станал преди 24 часа в околностите на Стражица. Полицаи се тръгнали към село в района по сигнал за намерен мъж в безпомощно състояние на спирка, но по пътя патрулката бива застига камион и започва да го изпреварва. Шофьора на камиона, твърдят полицаите, ги засича и удря колата им. Какво точно е станало? Мартин Георгиев провери случая. Това, което виждате, са някакви любителски кадри от мястото, от момента, в който полицейската кола се ударила в един знак. Добро утро! Добро утро, Марти! Добро утро! Точно тези кадри предизвикаха дискусия и полемика, защо тази кола полицейската е ударена в този стълб, дали не са катастрофирали полицаите и избягала. С такова впечатление останаха всички в обществото. Доброто на Мария Лонгинов, началника на районното управление Горна Оряховица, което администрира това нарушение. И този случай по-точно. Какво точно е станало и защо се стигна до тези спекулации? Предполагам и до вашите уши стигнаха. Добро утро на вас и на зрителите на Нова телевизия. Да, така е. Вчера в 07.15 в районното управление е получен сигнал, че мъж лежи в безпомощно състояние на спирка в село Бряговица, за което незабавно е отпратен полицейски патрул по проверка на сигнала. По пътя колегите застига товарен автомобил ЗИЛ-131, специализиран за превоз на дървесина, който е бил празен в този момент. По нищо водача не е показвал, че за действията, които ще се случат малко по-късно, и в момента, в който колегите го изпреварват и се изравняват предните части на двата автомобила, водача на товарния автомобил предприема рязка маневра в ляво, при което закача със своята предна лява гума дясната част на бронята на полицейския автомобил, в резултат на което той губи контрол на пътя и се забива в пътния знак, както е показано. Защо го е направил това? Впоследствие той се отклонява по пътищата извън главния път за селото. А той тръгва да бяга? Тръгва да бяга. Малко по-късно колегите, догонвайки ги пеш лицата, установяват две лица, за което, от които единият разказва на полицаите, че той е водачът на товарния автомобил, споделил, че се е паникьосал, имал е много неплатени глоби, възприел е, че полицаите преследват него по сигнал, тъй като не е заплатил годишни. Си е мислил, че го гонят за глоби, полицаите отиват на коренно различен сигнал, така ли да обобщим? Той е останал с впечатление, че полицаите преследват него, искат да го спрат за проверка. Той е бил неизряден, тъй като товарният автомобил не е имал технически преглед. Колегите отиват на съвсем друг сигнал. Какво ще го правите сега, след като го хванахте? След като беше установен водача и спътника му, случката е докладвана в районна прокуратура. Тя не касае данни и достатъчно данни за извършено престъпление от общ характер. Касае се за административно нарушение. На водача е съставен акт за установено административно нарушение, при което колегите са констатирали три нарушения. Първо, той напуска пътно-транспортното произшествие, за което законодателят е предвидил глоба от 50 до 200 лева санкция и лишаване от правоуправление от 1 до 6 месеца. За това, че не е представил товарния автомобил на годишен технически преглед, глобата е 20 лева, тъй като камионът е собственост на юридическо лице. А също така и до 200 лева глоба е нарушението за допуснатото ПТП. И с тези глоби колко му станаха общо тези, за които се е притеснявал като цяло? В кариерата си на водач на моторно превозно средство той има 8 връчени наказателни постановления и 33 фиша, електронни и обикновени. Над 40 нарушения. Точно, като сам 31 от тях все още са неплатени. Колко години? Той е на 27 навършени години от село Асеново и точно това е споделил пред полицаите. Паникьосал се, трябвало малко по-късно да свие в ляво, да се отклони по черните пътища, но в паниката го е направил в най-неподходящия момент. Състоянието на патрулният автомобил, трябва ли му ремонт? Автомобилът е възстановен още в същия ден, даже тази нощ той беше на дежурство и днес през деня продължава. Колегите са добре и 71-годишният мъж от село Бряговица, който имаше нужда от помощ, я получи. Там се касае за неуредени отношения по повод закупуването на мобилен телефон от него. Негоден той е отишъл да си поиска договора от оператора, от въпросните лица. И всичко се е наредило. Това е добре. Само да кажем за тези хора, които са извадили телефон и са снимали и започнаха преразкази по картинка навсякъде, че едва ли не
полицаи катастрофирали и така се забили в стълб. Какво да си прави в такава ситуация, ако аз видя патрулка ударена в стълб и с отворени врати? Точно това исках и аз да кажа. Да се обърна към господина, който направи клипа, и вся такива недоразумения в обществото. При подобна ситуация друг път, дори да не е патрулен автомобил на МВР, да са обикновени хора, първото и необходимо, което той трябва да направи, е да се обади на телефон 112, да подаде сигнала като съвестен гражданин, за да може към мястото на инцидента да се отзоват службите за спешно реагиране. Спешна помощ, полиция, ако е необходимо, пожарна. Всичко може да е станало. Защото всичко може да е случило. Не дай Боже, свидетели сме в новия свят на много тежки случаи, при които полицаи на пътя биват застрелвани. А защо не е отвличане лице, сяда в патрулния автомобил с в опит да го укрие, изоставя го някъде. Също така може да им е прилушало и на тях. Всичко може да е станало. Всичко може да се е случило. Да, разбрах ви. Така че му живее в такива времена. Всеки първо вади телефона и снима, после започва преразкази, после започвам ние да си обясняваме. Чухте за този случай. За щастие всичко е приключило нормално и в рамките на административни нарушения няма да се стига до малко по-тежки законови фази. Благодаря ти. Не знам дали големия проблем е, че някой е снимал кола, където вътре няма и никой. Не снима ранени хора, вместо да им окаже помощ. Дали по-големия проблем не е, че смятаме за нормален човек с 8 наказателни постановления, 33 фиша, да си кара напред-назад по пътищата. Е, сега се добавил още към папката с нарушения.